всички антибългарски организации като ФАК, СКБ, Че Гевара, ЛГБТ, БХК и какви ли още не, наброявайки общо 20 членове, изпращайки писма до Столична община, се опитват да спрат марша. Естествено нямаше кой да обърне внимание на гореспоменатите и те потърсиха помощ отвън. Тогава една страна, чиято практика е да се меси във вътрешните отношения на всички народи, реши да се намеси и тук. Случаят миналата година се дискутираше в парламента. Различни посолства също призоваха за спиране на марша и в крайна сметка успяха, макар и за незаконно, да ни забранят провеждането му. Стотици бяха арестуваните или недопуснати до сборния пункт, но това не ни отказа. Всяка една забрана, всяко едно действие срещу нас ни мотивира повече да продължаваме в същия дух. Това ни показва, че сме поели правилния път. Един велик човек на времето беше казал, че ако след като станеш сутрин и не видиш ругатни срещу името и снимката ти в червената преса, значи не си свършил нищо на предния ден. Затова, съратници, нас няма кой да ни оплаши. Всяка година, всеки изминал ден, ние ставаме повече и повече. Националната съпротива в България вече е много по-обединена от преди. Предателите и интригантите, които ни разделяха през годините, бяха отсяти. Активността ни се увеличава със всеки изминал ден. Редиците ни са все по-стегнати и дисциплинирани. Тези, които днес по обяд се събраха на НДК, знаят и виждат това. Те се страхуват от нас и правят отчаяни опити да ни спрат. Разбира се, нашето движение вече ги познава много добре и не би се поддало на провокациите им, които целят забраната на марша. Моделът на поведение на истинският националист е определен. Ние сме подготвени и знаем как да действаме във всяка една ситуация. Днес ние сме тук с нашите знамена, устремени към победата. Ние сме тук, за да докажем, че повече няма да мълчим и няма да позволим да бъдем тъпкани и унижавани. Треперете червени отрепки, българската младеж се събуди. Ние никога повече няма да позволим да се гаврите с националните ни герои и символи. С нашите знамена ще донесем победата. С духа на генерал Христо Луков в душите ни и огънят от факлите в сърцата ни маршируваме само напред, за да освободим България веднъж за винаги. Времето от днешните управляващи е преброено. Утрешния ден принадлежи на нас и те треперят и се страхуват, защото са наясно с всичко това и знаят, че денят на страшния съд наближава и всеки ще си получи заслуженото. За просъществуването на нашите хора и бъдещето на българските деца, за чистотата на българската кръв и националната ни чест, за вечна слава на генерал Христо